Тази система е за всеки бизнес, който губи време и ресурси в ръчно обработване на резервации. Няма значение дали резервацията е за стая маса или цяла къща. Прекалено многото ръчна работа коства време и понякога води до загуба на ресурси. Пример е връзката с клиент, който в крайна сметка не прави резервацията. Автоматичният рецепционист е решението на тези проблеми. Системата работи 24 часа всеки ден, може да отговаря на често задавани въпроси, да записва резервации, да отменя резервации, като връзката на собственика или човека, който отговаря само към вече резервирали клиенти. Примера във видеото е направен за няколко къщи за гости, като резервацията става директно през чат, но това може да бъде променено, да се приемат съобщения от социалните мрежи, като Instagram, Telegram и така нататък. Друга важна функция на автоматичния рецепционист е отмяната на резервация. За целта клиента потвърждава чрез имейла или телефонния номер, изпраща се известие до собственика относно отмяната, като след това при нужда собственика може да се свърже лично с клиента. За улеснение на клиента системата помни информация за цените на нощувките на отделните къщи и смята финалната цена автоматично, за да я покаже на клиента. Предимствата на автоматичната рецепция е, че работи 24/7 и отговаря на клиентите за секунди, което намалява риска от изпуснати клиенти, също спестява време от повтарящи се задачи, като отговори на съобщения, въвеждане на данни и обработка на заявки. Ако прецените, че тази система е подходяща за вашия бизнес, може да се свържете с мен, за да обсъдим как да автоматизираме дейността ви.